Една от най-важните секции в страницата ни е моята сметка. Когато отворите своя сметка, това е мястото, откъдето ще управлявате всички действия по нея, от настройките си за сайта до прехвърлянето на средства. За да получите достъп до опциите в тази секция, първо трябва да влезете в сметката си. Когато заредите betfair.com, на централната страница ще имате логин част. Въведете своето потребителско име и парола и натиснете влез. Ако все още нямате сметка, под тези полета ще видите линк за отвори сметка. След като сте в сметката си, първото нещо, което ще забележите, са наличните средства за залагане. Благодарение на страхотната победа на MotoGP този уикенд, има малко повече парички от вчера. Ако искате да добавите още средства в сметката си, натиснете бутона Депозит, който ще ви отведе в нов и обезопасен прозорец. Мога да направя депозит и други действия, като натисна моята сметка и извикам този екран.